Здравейте, казвам се Константин Николаев Колев, на 13 години, от град София съм. През свободното си време посещавам актьорска школа, Мамото. Там сме ходили на представления. Едно от тях е в театър Сълза и смях, където имаше жури, както и много публика. Ходя на много киношколи, както там снимаме и късометражни филми. Много обичам да карам ски, да плувам, говоря английски на доста високо ниво, както и мога да карам уиндсърф. И до скоро. Чуваме се!